В нашата история има много именити българи, чието дело е помогнало изключително много на страната ни и ние справо ги помним. В тази поредица обаче ще разкажа за тези българи, които са навредили изключително много на страната ни. Част от тях незаслужено са наречени български национални герои. Други пък са навредили до такава степен, че ние знаем за техните злодеяния, но не говорим достатъчно за тях. Преди да започнем само, може да се абонирате за канала Крисо, за да не изпускате следващите части на поредицата. Първата личност, за която ще говорим днес, е Любен Каравелов. Много хора ще се очудят, че човек като Любен Каравелов, останал в историята като брилянтен революционер и публицист, редом до Христо Ботев, Васил Левски, Георги Бенковски и още много хора, е попаднал в това видео. Този човек обаче няма почти никаква положителна роля в нашата история и на моменти дори е пречил на нашето национално-освободително движение. Любен Стойчов Каравелов е роден на 7 ноември 1834, според други изводи 35-та или 37-та година в Копривщица. Родът му води началото си от 18 век. Каравелов има 3 братя и 3 сестри. Един от братята му е известният бъдещ политик, общественик и многократен министър-председател на България Петко Каравелов. Родителите на тези 7 деца са Стойко Каравелов и Неделя Доганска. Първоначално Любен Каравелов учи в Кирийно училище, а по-късно и в взаимно такова. Мести се в първото класно училище в Копривщица, основано от Найден Геров през 1846 година. Там той учи много предмети като история, география, физика, геометрия и други науки. През 1852 година Любен се мести в Пловдив, за да продължи образованието си. Там обаче е принуден да живее в гръцко семейство. В периода 1853-1856 година пътува до Одрин и Цариград, където чиракува различни занаяти. През 1857 година под покровителството на Найден Геров, Любен Каравелов заминава за Одеса, Русия, и от тук започва интересната част от неговия живот. Като заключение от миналата точка може да кажем, че Любен Каравелов е бил един изключително образован за времето си човек. Това е поради това, че баща му е бил много заможен. Това съдим и от възрожденската къща на Каравелови в Копривщица, днес превърната в музей. След като пристига в Одеса, Русия, Любен Каравелов проявява желание да се запише в Руско военно училище. Там обаче не е приет поради това, че е бил твърде възрастен. Все пак влиза в училището, но само като слушател, и слуша лекции 9 години. По време на престола си в Русия, Любен Каравелов започва да става поддръжник на славянофилството и става панславист. Идеята на панславизма е за Балканска федерация на всички славянски народи, главно сърби и българи, територии обхващащи не само Сърбия и България, а Македония, Тракия, Босна, Херцеговина и Черна гора. Естествено, цялата тази славянска федерация щяла да бъде под прякото политическо влияние на Руската империя и нейната политика щяла да бъде изцяло в интерес на руснаците. Сега моля да слушате внимателно. Според скоро разсекретени документи на руската държава, в края на 50-те години на 19 век, Любен Каравелов става агент на Руската империя под псевдонима Южен славянин. Работата на тези агенти е била да върне руското влияние на Балканския полуостров, загубено след Кримската война. А империята, впрочем, осъществява тези си амбиции не само чрез такива агенти. Тя помага за построяването, финансирайки много български училища и читалища, искайки така да покажат на българите, че главно от Русия
трябва да търсят осъществяване на своите идеи за национално освобождение. Не бива да се пропуска, че през 1857 година Любен Каравелов става един от първите членове на Славянофилски комитет, открит в Москва. В следващите години младия българин продължава живота си в Русия, редактирайки някои руски вестници. В този период, 60-те години на 19 век, се изближава изключително много с граф Игнатиев. Човек, явлен противник на българското национално-освободително движение. Прокарвал и в поробена, и в свободна България политиката на своята държава. През 1867 година, с помощта отново на граф Игнатиев, Любен Каравелов заминава за Сърбия с някаква задача, поставена от руското правителство. Установява се в Белград, където започва да пише множество стихотворения и да издава статии в различни вестници. Затова по-късно е наречен реформатор на сръбската литература. Каравелов се сближава изключително много и с сръбското правителство, като дълги години се опитва да получи сръбско гражданство. Един от тези опити е сватбата му през 1868 с Наталия, дъщеря на един от сръбските министри. Според някои източници, Любен Каравелов прави и друго престъпление през 1867 година. Краде революционен устав от вече тежко болния от туберкулоза Георги Раковски. През същата година в България влизат разузнавателните чети на Панайот Хитов и Филип Тотю. Каравелов пък става организатор на друга чета, Зайчарската, която трябва да им помогне, като слиза от Видин в България. Тази чета наброява 600 души и е най-голямата в цялата четническа история на България. Интересно е, че той не е войвода на четата. Води е Иван Кулин. За Каравелов може да кажем, че е кабинетен революционер. Никога не участвал в битки или водил чети. Дружината слиза в България, след като получава обещание от сръбското правителство, че при един евентуален разгром тя може да намери убежище в сръбските територии. Това е вярвал и Любен Каравелов. Въпреки това, след като четата е разбита, оцелелите и водачи се оттеглят в Сърбия, където са арестувани. Всеки един човек, имал общо тази чета, е бил задържан, освен Любен Каравелов. Това се е случило най-вероятно поради връзките му с руснаците и близостта му към сръбското правителство. Все пак нашия герой е арестуван през 1868 година. Обвинен е в убийството на сръбския княз Михаил. 205 дни обаче по-късно той е освободен. Сега е време да се каже малко повече за добродетелната дружина. Това е организация, която действа през 60-те години на 19 век. Тя подпомага влизането в България на някои български чети, включително тази на Филип Тотю, на Панайот Хитов, на Хаджи Димитър и Стефан Караджа. В нея участват така наречените стари революционери. Стари не по възраст, а по идеи. Те се надяват на помощ от Русия за постигане на българското освобождение. Те мислят, че по мирен начин, както през 1870 година е извоювана българската екзархия, може да се извоюва и българската свобода. Много от представителите на тази организация са били славянофили, панслависти или по някакъв начин обвързани с руската политика. Именно тази дружина формира през 1867 година Втората българска легия. Но през 1869 година се появява опонент на добродетелна дружина. Това е комитета Братска любов, съставен от млади родолюбиви българи, които смятат, че след едно голямо общо въстание в България може да се извоюва българската свобода и независимост. Та едно от главните лица в тази добродетелна дружина е Христо Георгиев, който също е една изключително продажна личност, моли Любен Каравелов да стане редактор на техния вестник, знайки за неговата начетеност и дар слово. Каравелов приема, но само няколко месеца по-късно отношенията му с старите охладняват и той напуска. През 1869 година в Букурещ Любен Каравелов основава БРЦК
Български революционен централен комитет. Постепенно около него се присъединяват и други български будни личности, като Васил Левски, Атанас Узунов, Христо Ботев и още много. Друга интересна тема е начинът, по който Любен Каравелов започва да издава вестникът на БРЦК, който го издава чак до 1872 година. Той получава печатна машина от сръбското правителство, както и дарени от тях букви. Букви даряват на Каравелов и хора като Васил Левски и жена му, Наталия. Но нека се върне на революционния комитет. През цялото негово съществуване Любен Каравелов е искал да бъде на първо място и на върхът. Той се е стремял по всякакъв начин да изпъкне пред другите. Без да е направил никакво дело, докато си стои удобно в кабинета си в Букурещ, Васил Левски прави изключително много за нашата държава. Въпреки това, в началото на 1872 на събрание на БРЦК, Любен Каравелов е избран за негов председател, а организацията на Васил Левски, ВМРО, е силно ощетена. Самия апостол на свободата е оставен само като член. Действията на Любен Каравелов, за които ще разкажа съвсем след малко, през 1872 са толкова престъпни, че само с тях да бях разказал, е достатъчно да го наречем предател. Въпреки ръководната си роля в БРЦК, продължава да завижда изключително много на Левски и започва по всякакви начини да опита да го злепостави пред народа. Съзнавайки, че хората не са готови за въстание, той иска Левски да обяви тъкмо такова, за да може да се изложи. Уговаря си срещи с него посредством вестникът на БРЦК, който се чете от всякакви хора. А накрая изпраща на Левски помощник Димитър Общи. Човек, който той определя като изключително способен революционер, а всъщност пияница. Именно Общи, въпреки изричната забрана на Левски, решава да обере турска пощенска кола в прохода Арабаконак. Така той иска да осигури достатъчно пари на комитета. И успява. Огромно количество злато е откраднато, като обеличите се представят като уволнени турски служители. Въпреки това, няколко месеца по-късно Общи е заловен и изпява всичко, което знае на турските власти. И тук идва най-голямата грешка и предателство на Любен Стойков Каравелов. След залаването на Васил Левски, той предава целият комитетски архив в сръбски ръце, откъдето попада в сръбските власти, а те на свой ред го предават на османците. Така, турците успяват да получат огромна информация, която им помага за осъждането на Васил Левски. След смъртта на Васил Левски, БРЦК изпада в криза. Младите, които искат въстание, все повече наделяват в комитета и през 1874 година, след конфронтация с Ботев, Любен Каравелов е отстранен. До края на живота си няма повече дела, които трябва да се споменат по-подробно. По време на руско-турската война е писар в руската армия. Взима участие в комитетите Единство, сформирани от Стефан Стамболов, по време на Кресненско-Разложкото въстание през есента на 1878 пролета на 1879 година. Умира през 1879 година от туберкулоза. Това беше видеото. Надявам се да ви е харесало. Имате 3 дни до 27 ноември, понеделник вечерта, да напишете в коментарите коя да е следващата личност, която да направя видео, епизод 2. Може да избирате между Георги Димитров, човекът, марионетка на Москва, водил се изцяло по чужди национални интереси, докато е ръководил 2 години съдбините на държавата ни. Христо Георгиев, образът му стои пред Софийския университет. Той не е дарител. Той е човек, поддръжник на руските интереси, издал четата на Хаджи Димитър и Стефан Караджа при преминаването и в България на турците. Или граф Игнатиев, човек, който макар да не е българин, е навредил изключително много на нашата държава. В понеделник вечерта ще видя кое име най-много се повтаря и то ще стане на видео.